information. Computer, беше много интересно да се опитам да направя тази презентация. Благодаря на всички 10-15 човека, които направиха своя принос в тях, както благодаря на хората, които всъщност са направили. Един проект, който ми даде възможност да влезна в това стари артистка, да потърся тези документи, снимки и всякакви останали материали и да разбера, че за 9 години не сме направили действително много. Да намеря последния документ от 2002 година, който беше в частта си за биоразнообразието доста интересен за мен, за да намерим какво ни интересувало тогава. В случая ни интересувало много неща. На първо място имаме едно действие, което ни позволява за това време да направим някакви препоръки към институциите. Всъщност в момента 2002 година са едни препоръки към институциите, които сме си сложили проблемите на 2002 година. Те от днешна гледна точка ми изглеждат малко далечни, като тези проблеми са на такива като участието на неправителствените организации в Националния съвет за биологично разнообразие, вече има съвет, има го участието. Включването на България в програмата LIFE+, каза се, че не успяхме да се включим на фазата, докато не сме члени, не си платихме членския внос, сега вече се възползваме от LIFE+, вече. Имахме задачата да създаваме буферни зони около защитените територии. Оказва се, че не само не създадахме, тази перма вече не съществува в законодателството, ние загубихме една тази по там. Имаше задача за развитие на какво. Тогава се случва околната среда и водите за създаване на капацитет по отношение на опазване на биологичното разнообразие, една национална програма, която вече няма, и за въвличане на НПО-тата в процеса на контрол, една опция, която ни дава закона за опазване на околната среда, която също все още в настоящия момент не се реализирала. Допълнителни искания, които сме отправили по това време, бяха свързани с извинявам се, просто тъй като запавям темпа на